Би ли се представил накратко? Казвам се Илия Владимиров, художник, артист, скулптор. А какво усещане ти дава работата на открито сред природата? Ами, една много приятна свобода. Контакта с природата е някакси... има нещо магическо в него. И прикарвайки така известно време с природните материали, всъщност успях така да си припомня колко сме свързани А как използваш с природата. естествените материали, за да подчертаеш идеята си? Използвам ги, като ги комбинирам, т.е. композиционно. Гледам така и през моята призма, естетически, нали, погледнато, кой как би паснал сега, нали, каква форма има, какви могат да бъдат комбинациите една спрямо друга. Нали, не става така изведнъж с... Някой път са нужни няколко опита, примерно слагаш една клечка, малко я поглеждаш, казваш не, махаш я, слагаш я на друго място и така. Предполагам си поне частично запознат с историята на парк Бедечка и борбата за неговото запазване. Как виждаш връзката между изкуството и опазването на природната среда? Връзката между изкуството и опазването на природната среда, значи изкуството определено би могло да намери място тук, в природата, в този парк и не само, като един вид да, да напомня на хората, че всъщност трябва да се правят хубави неща, красиви неща. А, Парка го заслужава, той е много, много приятен такъв, и се отличава от други паркове. И мисля, че би могло да се получи много, много интересно. Благодаря за интервюто. Моля, и аз благодаря.